19 часа, 5 минути, уважаеми дами и господа, слагам началото. Уважаеми дами и господа, слъчите на днешното зарязващо слънце, ви казвам добър вечер и добре дошли в парк Тера. Дано есенният дъждец измие всички ваши огризения и съмнения за утрото, за да си кажем утре с ветри лица и чисти помисли, с изгряващото ново слънце, добро утро! Твърди се, че всяко изгряващо слънце е ново слънце. Да го посрещнем с ветри лица и чисти помисли, пречистени за утрото. Уважаеми дами и господа, добър вечер, ви казват и семейство Вълови. Добре дошли в този уютен, уникален парк Тера, единствен по идея и изпълнение, бих казал, световен мащаб. Тук не напразно е избрано и мястото на тази среща, на брега от глина. Тук, където всеки един от нас в минута на уединение би намерил материализирана от глина своята представа за заобикалящия го свят. Дами и господа, но за това по-късно. А сега да озаглавим срещата. Официално издигане кандидатурата на господин Данаил Вълов за кмет на община Червен бряг. Това, че всички ние, дами и господа, познаваме господин Вълов, е безспорен факт и уважение. И затова всички ние тук, тази вечер, сме значими гости за господин Вълов, който ни прави чест, така и така трябва да се чувстваме, господин Вълов. Чест за мен е да ви представя нашите гости от национално, областно и общинско ниво. Уважаеми дами и господа, не пълен ми е списъка, но вашите аплодисменти за нашите приятели от реформаторския блок и по-специално Ивайло Иванов. Аплодисменти. Доктор Милев. Аплодисменти. Аплодисменти за нашите приятели от политическа партия АБВ. Господин Цветан Антов. Аплодисменти за господин Ивайло Инчовски и господин Николай Банзурков. Аплодисменти за нашите приятели от Българския демократичен център с представител тук Радко Георгиев. Аплодисменти за политически клуб Тракия, в който очакваме представител. Дами и господа, всички тези формират коалиция ГОР. Гражданско обединение за развитие на община Червен бряг. А сега да обърнем поглед за кандидата за кмет, господин Данаил Вълов. Сигурен съм, че ние всички го познаваме. Сигурен съм, че нашето присъствие тук е нашия глас, нашето уважение. А за историята. 25 години активна трудова дейност на територията на община Червен бряг. 2007-2011 година кмет на община Червен бряг. Нашите аплодисменти, давам думата и зад микрофона е господин Вълв. Уважаеми гости, скъпи приятели! Най-напред искам да ви благодаря, че отделихте тази вечер от времето си да бъдем тук заедно, тъй като, както разбрахте от водещия, това, което сме решили аз с помощта на почти всички вас, които сте тука, да направим така, че през следващите 4 години да донесем добро за града и за общината, зависи от, не само от мен, а и от всички вас. Затова още веднъж ви благодаря за времето, което отделихте и за това, че тази вечер сме заедно. Най-напред, понеже всички сте минали през портала и там сте видяли едни плакати, или както искате ги наричайте. Нашия съгражданин Кирил Христов казва, че това е пасаж. Други му казват композиция. Няма значение кой как ще го нарече. Две думи само. Тъй като и с общината, и с града се носят всякакви идеи, клюки, кой как се сетя за това какво състояние е в момента керамичния завод. Истината
нали, все пак по-добре да чуете от мен. Истината, че керамичният завод от 1 юни не работи, тъй като държавата в лицето на Министерството на енергетиката, съвместно с активното участие на местната управляваща власт, направиха така, че предприятието да спре и 82 човека да отидат на борсата. Сега, много ли е, малко ли е 82 работни места, добре ли е това за града, където безработицата е на 30%, всеки от вас може да направи сам. Но това е истината за предприятието. По всяка вероятност предприятието няма да работи до края на годината, а след това в новия сезон ще видим, ще успеем ли да се преборим с държавната администрация, с държавните чиновници или там както и да ги казваме. Но за сега толкова за защо не работи тохварната, както в града всички знаят. Понеже се познаваме, че си позволя да не държа дълги речи и да давам обещания, всички ме познавате, вече един мандат бях кмет на Червен бряг. Това, което сме направили аз с моя екип, се знае от вас, няма да го повтарям. Това, което предстои да направим, ще имаме възможност да говорим по времето на предизборната кампания, която официално стартира от 25 септември, ако трябва да бъдем по-точни. Така че тогава ще говорим за всички тия неща. Сега аз искам да припомна два лозунга, може би, максими. Първият е градим община Червен бряг. Вторият е искаме промяна. Това не са мои лозунги и не аз съм ги издигнал. Моята максима в живота ми, в бизнеса ми, въобще през цялото това време, когато съм в Червен бряг, всички сте я прочели на първата страница на поканите, които съм ви раздал. С тази максима да, проведох кампанията и през 2007 година. Не съм се отказал от нея. Тя е едно е да ти се иска, друго е да можеш, а трето и четвърто е да го направиш. Тъй като последно време, за съжаление, станаха много хората, които много искат, други, които смятат, че могат, но тези, дето правят нещо, непрекъснато намаляваме. Така че тези лозунги, които ви ги казах и ги повтарям пак, градим община Червен бряг и искаме промяна, са на политическа партия ГЕРБ, с която тя спечели изборите през 2011 година. Все още стоят в сайтовете. Аз само казвам, че как 4 години са градили Червен бряг, всеки от вас знае, тъй като всеки ден минаваме през града. По населените места, тъй като тук има много кандидати за кметове на населените места, също се знае какво сме направили. А що се касае за промяната? Да, промяна има. Други въпроса, дали тази промяна ни харесва. Специално на мен тя не ми харесва, тази промяна, която настъпи в последните 4 години. Аз не съм съгласен с нея. И ако успеем да спечелим изборите, нямам намерение да продължавам тази промяна, както е сега. Смятам, ако успеем да спечелим изборите, ще управляваме така, както сме управлявали през предишния мандат. С всички последици от това. Понеже казах, че няма да говоря много, искам да кажа няколко думи за нещо, което през предишния мандат пропуснахме. И специално аз си давам сметка, че можеше да направим много повече в тази посока. Ние не обърнахме достатъчно внимание и не направихме така, че младите хора от града да се включат активно в решаването на неговите проблеми и в управлението на града. Отчитам това като наша слабост и за това ще се постараеме през предстоящия мандат, като спечелим изборите, младите хора от града, тези, които предстои да развиват и да работят за този град, да се включат активно в неговото управление, а ние да се опитаме да им помогнем по-бързо да навлезат в проблемите и да им дадем възможност те да решават проблемите. Тъй като искаме или не искаме, това е бъдещето. Така че надявам се с подкрепата на всички вас и с гражданите на Червен бряг да включим младите хора в управлението на града, но като говоря за младите хора, отново ще повторя това, което казах, и младите хора, като и по-възрастните и като най-възрастните, каквито сме част от присъстващите, се делят на тази категория. Едно да ти се иска, друго е да можеш, а трето и четвърто е да го направиш. Така че и тех
И тези млади хора ще ги оценяваме и ще им даваме възможността в зависимост от това какво знаят, какво могат и най-вече как и какво правят. Пожелавам ви приятна вечер. Възползвайте се от това, което е по масите и нека да чуем всички останали, които ще говорят след мен. Приятна вечер на всички! На господин Цветан Антов от политическа партия АБВ. Добър вечер, скъпи приятели и от мен. Аз като областен председател на политическа партия АБВ имам гордостта да обявя подкрепата на политическа партия АБВ за кандидатурата на господин Вълов за кмет на община Червен бряг. Надявам се с всеобщи усилия, с усилията и на кандидат кметовете по населените места, с кандидатите за общинската листа, да се работи в екипност за постигането на поставената цел и за да поздравим на 25-ти с победа. Да не чакаме и балотажа, ако може. Искам да ви кажа, че политическа партия АБВ, не знам дали сте следели хронологията, въпреки че ние не сме от най-много присъстващите в медийното пространство, поради обективни причини, знайки всички, защото е свързано всичко с доста средства. Още миналата година, когато бяха изборите за Европарламент, още от тогава господин Първанов, президента на Република България, два мандата, който е наш председател, обяви, че крайно време в България правителствата, както на национално ниво, аз смятам, че и на местно ниво, че трябва да се обединят, няма леви и десни. И тук се радвам, че има такава коалиция, която в подкрепата в наше лице и в лицето на реформаторския блок и на други политически партии, за доброто и за нашите граждани и за нашите населени места, да вземем пример както Германия и такива напреднали страни, като Германия, Люксембург и тем подобни, там управляват леви и десни заедно вече повече от 15-20 години. Така че вие всички сме свидетели на управлението на държавата в последните 25 години, които се делихме постоянно на леви и десни, се отричаше всичко противоположно и се радвам, че в малкото общини в нашата област, защото и в Гулянци имаме такъв случай, нали, представите на левоцентристи в случай АБВ и реформаторския блок вдясно, ще играят обединени за... Аз искам да и добавя господин Вълов, освен двете послания, за възраждането на Червен бряг и да се върне гордостта на хората, защото всички знаят какво е било Червен бряг преди доста години. Благодаря ви, искам да ви пожелая успех, приятна вечер и до нови срещи. Скъпи съграждани, искрено съм очарован от това, което виждам. Това ми дава особено самочувствие и увереност, че действително задачата, която сме си поставили, ще я изпълним. Първо, искам да ви поздравя от господин Найден Зеленогорски, да ви приветствам от негово име и да ви уверя, че той с целия си авторитет стои зад проекта, който ние сме създали. Има две неща, които действително обединяват хората. Едното е властта, другото е каузата. Тъй като всички, които сме се събрали последните 4 години, бяхме в опозиция, властта отпада, остава каузата. А каузата, която ни е събрала, скъпи съграждани, е да разградим този модел на управление, който 4 години съсипваше Червен бряг, който 4 години беше движение и тупане на топката на едно място, в резултат на което нашия град е заприличал на лунен пейзаж. Усещането за бъдеще и за бъдност вече е изгубено, затова ние трябва да върнем тази самоувереност на хората, това самочувствие и действително да се превърнем в един културен център. Благодаря ви и съм убеден, че проекта, колкото в момента сме създали, в който момента стартира, ще има успех. Благодаря ви. Предполагам, че с аплодисменти ще посрещнем изказването на председател на Общинския съвет на Демократи за силна България, доктор Милев.
Здравейте, скъпи съграждани! Девиза на Обединена Европа е единни в многообразието. Това отговаря на въпроса защо нашата коалиция е толкова шарена. Тя е шарена, защото наподобява Европа. В нашата коалиция има леви, центристки, има десни партии, но не партийността ни е събрала тази вечер. Събрала ни е липсата на надежда в този град. Убедих се, че ако трябва да продадем на някой надежда, това ще бъде най-дефицитната стока. Мнозина не вярват, че това, че е порочно, порочно е, но че не е управление, не е. Но да го наречем порочно управление, вижда вече своя край. Не може повече така да продължава. Това ме накара да започна с колегите в Реформаторския блок да подготвяме този проект много отдавна. Единствената стойностна алтернатива на всичко случващо се в този град е господин Вълков. Декларирам от името на Демократия за силна България, от името на нашето национално ръководство, че ние ще работиме единствено и само в интереса на гражданите на Република България, на община Червен бряг и Република България. Господин Вълков, имате нашата подкрепа. Това е, дами и господа, като изказвание на пътствие за бъдещите избори. Аз бих дал сега думата на една дама, която много уважаваме всички ние в град Червен бряг. Това е ръководител и хореографа на фолклорен клуб Хайде на хорото. Госпожа Емилия Дилова. Много благодаря. Уважаеми съграждани, вие ме свързвате с Хайде на хорото. Това е една идея, която аз преди 8 години споделих с господин Вълов и неговата мила съпруга и те ме подкрепиха. До ден днешен това дело върви нагоре и обединява млади и стари и създаде толкова традиции в града. Трябва да ви кажа, че за всяко едно нещо, което ми е било трудно, аз съм идвала и съм плакала на нечия рамо или съм споделяла трудностите и съм получавала морална и материална подкрепа и това е било общото рамо на тези двама души, които подкрепиха не само тая хубава идея, която съществува от 8 години. Те подкрепиха във времето, спомнете си, върнете лентата назад, те подкрепиха всичко във връзка, което е стойностно в областта на културата и спорта. Нека да не мислим, че те са подкрепили само Хайде на хорото, защото веднага след последните избори много стрели се насочиха и ние преживяхме едни много трудни 4 години. Аз си мисля, че дори само това да е, само подкрепата им и тяхното кръстничество на клуб Хайде на хорото, което обедини толкова много хора и стана движение Хайде на хорото, е достатъчно този човек да бъде подкрепен. Но аз искам да си помислите и нещо друго. Спомняте си през неговото управление, доколко светеше общината. И не защото са забравени лампите, както се случва сега, а защото там се работеше. Чувала съм от служители от неговия екип, че толкова работа, колкото тогава се е свършило, никога преди това не се е вършило. С такава интензивност се е работило. Дори хората, които танцуваха в клуба, просто не можеха да идват на репетиции, защото казваха, ние имаме много, много работа. И си спомням, спомнете си и вие, думите на господин Вълов преди изборите на неговия последната му реч на концерта на Николина Чакърдъкова. Толкова проекти сме спечелили, че следващия кмет, който ще управлява през 4-те години, има поле за действие спокойно. Свидетели сме на това, което се случи след това, но аз искам да гледаме чашата наполовина пълна. В моята работа с клуб Хайде на хорото, аз съм се убедила, че в този град има изключително много стойностни хора. И голяма част от тях аз виждам тук. Очарована съм от това, че виждам толкова от хората, които бих искала да срещам и с които да се разбираме. Нека да оставим страха и лошотията. Нека да вървим с доброто напред. Чувал ли е някога господин Вълов да се кара, да бъде ядосан, да се държи арогантно с някой? Никога това не се е случвало. Нека да
Направиме нашия град по-добро място за живеене. Нека да вървим с търпението, с доброто напред и когато дойде деня на изборите вечерта, да кажем всички едно облегчително. Ох, аз го чакам с нетърпение. Живи и здрави бъдете, ние ще продължим да бъдем хора и граждани и човеци и след това нека всички да останем и да продължим да бъдем човеци, а това, което зависи от нас до изборите, нека да го направим. Благодаря ви. Здравейте, приятели. Аз съм малко притеснен, защото от изказванията на преждеговорившите се върнах към няколко години назад, когато съм работил тук във фирмата и имах възможност да наблюдавам каква е личността на инженер Данаил Вълв. Един прекрасен стопанин, който надявам се отново ще изберем да бъде стопанин на Червен бряг. Тук, в това предприятие, в този завод, аз съм довеждал над 30 известни български писатели, които са стояли по няколко дни. И сега академик Антон Дончев пита, какво става с инженер Вълв? Любомир Левчев също. Аз се надявам, че отново ще се върнат времената, когато известни културтрегери, известни художници, скулптори ще идват по-често в Червен бряг. Не само в частен порядък, а наистина да гостуват на Червен бряг. И като говорим за култура, където има несъмнени заслуги, господин Вълв, искам да ви обърна внимание на това, че като човек от Червен бряг, помниш по-добрите дни на града, много ми се иска онова, което беше някога Червен бряг. Едно индустриално селище с прекрасно самочувствие на неговите хора, това да стане много скоро отново реалност. Драги приятели, само общите усилия, само ясното съзнание, че Червен бряг заслужава по-добра участ, може да ни върне в тази добра реалност. Надявам се, че ще направите правилния избор. Нека да върнем добрия стопанин на Червен бряг, на неговата позиция. Желая ви успех. Желая успех и на инженер Вълв. Предполагам, че всички тези аплодисменти са свързани с последните думи на господин Милев. Успех, успех. Искам да ви кажа нещо друго. Без борба няма победа. А това, защо съм тук, е от ясно по-ясно. Аз искам моите представители от пенсионерския клуб, лично аз, моето обкръжение като семейство да подкрепим господин Вълв, защото той не само, че го иска, не само, че го може, а може и да го направи. Той го е доказал във времето, в предишния мандат. За мен това е един широко скорен човек, който винаги съм се разбирал с него с половин изречение. И днес клубът, за да работи цял ден, е виновник господин Вълв. А това не е малко. Това не е малко, господа, защото там има хора, които няма къде да отидат, нямат абсолютно никакво развлечение. Аз ще спра до тук, защото може би ще има и други, които искат да изказват подкрепата си. Господин Вълв, желая ви успех. Отново повтарям последните думи. Успех, успех и нашите аплодисменти, защото зад микрофона ще застане Маргарита Николаева. Здравейте, скъпи съграждани! Много се радвам и се надявам всички искрени хора, макар че съм убедена, че това е една много малка част от хората в града, които ще дадат гласа си на 25 октомври за господин Вълв,
хората са много повече, в града знаем го това, и от предишните избори, които дават подкрепата за него. Аз няма да повтарям хубавите думи на предишните, които се изказаха, защото те са много, много малко за един прекрасен и достоен човек като господин Вълов. Той го е доказал и в управлението си от 2007 до 2011 година и като наш съгражданин. Това е един прекрасен човек, човек с висок интелект и той и неговата съпруга. Човек, което просто не стигат думите да го опишеш и се надявам, че той заслужава борбата, която ще поведем от 25 септември до 25 октомври, за да стане той кмет на община Червен бряг. Свидетели сме на неговото управление, какво остави той за града. Той приоритетно гледаше на подрастващото поколение. Ние, учителите в нашия град и в общината, сме свидетели на едни райски детски градини, които ги има в много малко селища. А в Плевенска област абсолютно никъде. Няма такива детски градини. Това е благодарение на спечеления и реализиран проект по време на неговото управление и неговия прекрасен екип, с който той работеше в общината. Обръщам се и към него с пожелание за много, много здраве, много спокойствие. Убедени сме, че на 1 октомври ще имаме кмет на община Червен бряг, господин Вълов. Искам да му подаря една икона на св. Георги Победоносец с победата на преждите. Една чудесна форма за края на изказването на Маргарита. А сега да посрещнем с аплодисменти изказването на Христо Гешев, общественик, и за останалото, което той като ръководител е, сам ще каже. Аплодисменти, ето го и се иди. Здравейте. Христо Гешев се казвам, Любо Коларов ме представи. Аз говоря първо от две имена, в качеството си на журналист и в качеството си на гражданин от Червен бряг. Бил съм свидетел на 4 годишното управление на господин Вълв и бях, за съжаление, свидетел на управлението на политическа партия ГЕРБ и по-конкретно на господин Анатоли, защото реално всички знаете, че той е кмета. Тук е момента да благодаря на госпожа Лидия Петкова, шефката на районното управление полиция, която ни охраняваше 4 дни, мен и екипът ни от Нова телевизия, и на нея благодаря. По времето на господин Вълв такова нещо нямаше, той също е бизнесмен, както и Анатолий, обаче полицията работеше всъщност за суверена, не за господин Анатолий Сие. Няма да агитирам да гласувате за него, защото плюсовете той да бъде кмет са изключително много, а минусите да бъде ГЕРБ са още повече. Така че гласувайте по съвест, излезте и гласувайте. Нека не оставаме нещата да продължават още 4 години в този дух. Нека всички да говорим нещата с правилните им имена, да не се страхуваме от една мутра на града и сина му, която е защитавана, пак да кажа, от полицията. И ще завърша така да се каже, речта си с един анонс, който ще гледате от понеделник и ви призовавам да гледате 20 септември след новините на Нова. И всъщност нашият анонс е как една камера за $300 може да бъде закупена за 30 000 и потъват ли и крадат ли се европари. Всичко това 20 септември след новините на Нова телевизия. И последния изказваше, за да вдигнем чаша тост за здравето на господин Вълв. Това е госпожица Вергиния Василева, бив член от екипа на господин Вълв по време на неговия мандат като кмет. Уважаеми дами и господа, скъпи съграждани, взимам думата не само като член от екипа на господин Вълв, а и като човек, който от ранните зори на местното самоуправление и местната администрация участва и е работил с почти всички кметове, с изключение
с кмета от ГЕРБ, който е в момента, за което просто не съжалявам, а се гордея, че не работя. Що се касае за работата в общинска администрация, аз мисля, че се казаха тук нещата. Вие може да направите сравнение това, което направихме ние като екип и това, което направиха след нас, а което бяха направили преди нас. Как се работи с господин Вълов? Ами когато се поставят ясни, точни задачи, когато има екип, който да ги изпълнява, аз мисля, че резултатите са наяве. Това, което искам да кажа на господин Вълов и мисля, че което попречи на загубата от сегашния мандат, е неговата прекалена коректност, прекалено възпитание, прекалена интелигентност. Вижте колко арогантни, което не е лошо, разбира се, но може би в така едни местни избори трябва да бъдем малко по-твърди и не прекалено възпитани и толерантни. Още от самото начало, когато участвах в местните избори, винаги съм гласувала за партийната кандидатура, която е наложена. Може би този опит, който имам в местното самоуправление и местната администрация, ми показа пътя, че в днешно време човек трябва да гласува не за партийната кандидатура, а за личността, която може да се справи с поставените задачи. Така че аз призовавам всички вас, гласувайте за личността инженер Данил Вълов за кмет на община Червен бряг. За тези заключителни думи аз отново бих се обърнал към господин Вълов с заключителни думи от вас, разбира се, за да сложим начало на другата част от тази среща. Заключителните думи ще бъдат всеки да си вземе чаша, да си влее от това, което има като питие, вземете от това, което има по масите, тъй като, както казаха преждеговорившите, те първа започва кампанията. Така че всичко трудно е напред. Ще се справим, разбира се. Ние сме правили кампании, знаем как става. На Вергиния ще кажа, че доброто възпитание и отношението към другите, човек започва от доброто възпитание и отношението към себе си. Така че трудно ще се променим на тази възраст, но тя е права, че в някои случаи трябва малко по-твърдо, да не използвам друго определение, но това предстои. Така че заповядайте на здраве и нека да си кажем това, което не е необходимо да го казваме по микрофона. На здраве на всички!